Здравейте на всички от YouTube и Vblogsi. Това е вече 19-ти епизод на той. Как беше? Plants vs. Zombies. Щях да Георги 200 щеше да участва в Георги Долмегарит щеше да участва в клипа, обаче бях вънка и сега го отнема на линия и сега съм само аз. И така да пуснем малко музичка. Да пуснем и ще изпълним две нива в този епизод. Само да не стане като миналия път да почне да лагва на второто ниво и да такова. Както виждате, вече сме на трети сезон и вече има басейн. И това после ще ви покажа за какво е. Някои знаят, които са играли играта и са превъртявали или поне са стигали до трети сезон за какво служи. Вече не мога да използваме нощните растения, защото все пак е ден вече. На четвърти сезон пак ще мога да ги използвам. Няма да не разкривам много неща. Интересното, както Георги Долмегарит направи, разкри малко какво ще стане. В 11-ти епизод днеска аз участвах в него. Трябва така да не... Малко тихичка музика се чува, ама... Кой е това да взема? Или не е това? Сега ще ви покажа за какво е Лилипад. Само да получим 25 сърца. Значи това Лилипад ни трябва да може да слагаме в водата растения, защото идват и такива водни зомбита. Мали почна да лагва. Опай си. Стига, то се оправи, па почне лагва. Аз в този епизод ще изпълна по такова, ще изпълна по 2 или 3 нива и сигурно пак ще го направя на части. Не знам защо, сигурно за да мога да стигна по-лесно до 100-ния клип. Майко мила... Това да го сложим тук, че явно няма да успеем да съберем на време такова слънце. 10 FPS да ми даде до Господ. Да ми даде до Господ да имат като моя компютър. Пожелавам на всички не пожелавам на никой да има като моя компютър. Пожелавам на всички да имат хубави компютъри. Аз от понеделник сигурно почвам да снимам на това на лаптопа. Гледай къде сложих Лилипад. Аз сега набързо ще направя този епизод и ще го кача сигурно утре, защото отивам у баба сега. И... Как? Ще играя на Subway Surfers, на Чичо ми на iPad-а. Ама къде да слагаме такива, че малко се разсеят. Сега идват тук едни зомбита с пояси.
интересно е, според мен, на 5-ти сезон последния. Няма да ви казвам защо, за да разкривам. Ще ви покажа като стигнем до него, което няма да е много скоро, след бая епизодиша. Аз мисля сега от понеделник сега почвам да правя по много епизоди, защото мисля сега искам да свърша бързо тази поредица, че нали нещо се бях изведнъж отказал от геймплея и след това пак се отказах и се забавихме много с тази поредица и сигурно ви е омръзнала вече от половин година само да гледате на нея да снимам и затова ще гледам бързо да свърша. Така. Разсеяхме, дами и господа, колко се разсеяхме. Нали се заговорих нещо с вас и отидохме. Свърши ли нивото, бе? То беше адски лесно тогава. Обаче ще изпълним две нива, защото това ниво беше адски лесно. Тук ще ми кажа това. Не, и е това може. Или това няма да ни трябва. Да вземе това за по-секунди. Или не, това ще занимава. Извинете за гигантския лак, ама... Какво се прави? Значи, даже от утре почвам... Утре ще направя 2 епизода с по 2 нива. Почваме по 2 нива да изпълняваме. Значи, утре ще минем 4 нива. И така, за вече в някъде до към вторника ще сме минали 3-ти сезон. В срядата ще сме на 4-ти. В средата ще сме някъде на 4-ти. На 4-ти. В петъка ще сме на 5-ти. И някъде до към под другия вторник вече ще превъртим играта. Няма да минаваме тия допълнителните нива и такива неща, защото тях не съм ги минвал и ме е трудно. Тях ако с хак може би мога да ги мина, но аз не обичам да използвам хакове. Според мен това е тъпо, защото в една игра, като имаш хак и вече с хака имаш всичко, то съответно ти омръзва да я играеш. Така. Затова няма да минаваме допълнителните нива. И както казах, аз мисля да слея не, аз не съм качил, аз този клип ни го качих, дето казвам, че отключихме допълнителните нива. Едните допълнителни нива. Тук не говорихме за тях. Ама това са само част от допълнителните нива. Аз мисля даже 3 нива да изпълня в този хубав, перфектен, не знам си какъв епизод. Да изпълним даже 3 нива.
това ще стане много дълъг клипа, за което малко се притеснявам. Но няма нищо, ще коментирам колкото мога. Даже утре сигурно ще ги коментирам. Да, днеска няма да мога да го коментирам. И аз ще го пусна да се коментира, утре се дойдеш и ще включа функцията след конвентиране да се изгаси компютъра. Започва единия wave, ние нещо се произложихме този епизод. Много се произложихме. Защото и нещо и лагва, и аз като лагва нещо. Лагва и направо ще си отрежа главата. Ще го направя на части клипа. Сега след като минем това ниво, ще го направя на части пак. Както казах, за да мога да стигна по-бързо 100 метри. Но няма. Сега тук-що ми хрумна една идея. Няма да ги снимам едната година и 100-ния ми клип. Ама аз 100-ния ми клип искам да предлагате идеи как да е. Аз имам идея да на някое допълнително ниво на клип. На мини-игрите. Имам идеи, нещо ми хрумна и друго. С камерата на телефона да запиша един клип. Как играм на PS... Не, това е тъп. Ще стане грозно с камерата на телефона. Че нещо, не ми се занимава. Ще направя сигурно както това казахме. Ама не знам. Вече ви е омръзнало това Plants vs. Zombies, знам и на мен ми е омръзнало.
Маля, сега почва финалния лейв. Маля, финалния лейв, ама имаме 25 слънца. Чай да видя сега дали се наложи, ама не искам да пускам хака за слънцата. О, ма той не ми работиш хака за слънцата. Омага. Така, почти минахме и това ниво. Искам да кажа, че и това е много полезно. Ще ни трябва в целия трети сезон и в целия трети, четвърти и пети това ще ми е полезно. Пети не толкова, ама в трети и четвърти много ще ми е полезно това. Затова ще го взимам всеки епизод, само кога имам труден избор. Така. Това колко бавно се движи това зомби е. Бабичка. Само ми бави епизода. О, това растение ще видите сега в другата част какво прави, обаче е бая скъпо. Това беше от тази част, ще се видим в другата част. Довиждане.